Повече от 20 дни хората от квартал Пастир в генерал Тошево нямат вода. Принудени са да използват водоноски за битовите си нужди и да принасят туби пълни с вода. Причината е замърсяване на водопреносната мрежа с отровни препарати за растителна защита. А днес стана ясно, че хората няма да търпят повече и излизат на протест. 23-ти ден без вода, 23-ти ден всяка елементарна човешка нужда е проблем за Димитричка. Имам майка възрастна. Ние сме с телкови решения, нали? Не трябва да дигаме тежко, но няма какво да правим. Трябва да занесем на тези възрастните хора, на децата, които са в дома, в къщи също е напрегнато положението. Ние сме много хора в къщи. Животни имаме. Ами, много е лошо. Справяме се, но много е лошо. От ВИК Добрич признават пред екипа ни, че са били неподготвени за ситуацията, защото изискванията на усъвременената през 2015 година наредба за качеството на водата са десетократно завишени. Такава ситуация не е в нашата страна, нямало е такава ситуация в Европа. Абсолютно неподготвени бяхме. В един момент се оказа, че няма лаборатория, която може да ги докаже тези норми. От регионалната здравна инспекция и Министерството на здравеопазването искат доказателства, че вредните вещества са под 0,1 микрограм на литър. Но обикновените технологии доказват само до един. Събират се жителите на квартала и ще организират масивен протест. Надяваме се, че ще подкрепи и генерал Тошево и всички, които мислят, че трябва да имаме чиста вода. Аз ще ги подкрепя лично като кмет на община. Тук говорим за вода. Елементарна вода в 21 век. Да не дава Господ да избухне някоя епидемия или зараза. А тогава ще питаме институциите какво ще правим. С автошествие и митинг пред сградата на община генерал Тошево жителите на Пастир ще протестират в събота.